Победа в този първи двубой от сблъсъка с Простаев. Твой коментар за матча? Първото е, че победихме. Играхме малко колебливо. Мисля, че имаше малко напрежение. Може би заради първия матч от първия официален матч за сезона, но видяхте. Може и по-добре, но все още не го показваме. Първи официален матч за вас. Как се чувстваше ти лично на терен? Имате някои нови съотборници? Имаме нови съотборници, но аз малко напрежение имаше в мен. Не знам поради каква причина, но трябва да имаме една седмица, в която трябва да се коригираме и това напрежение да го няма. Пет точки много или малко са в такъв сблъсък? Според мен няма значение. Мисля, че сме поне две класи на тях. Само трябва да го покажем. Сега важното е, че победихме. Можеше да е пет точки за тях, така че няма реален проблем за нас. Мислиш ли, че Лукао има класта да преодолее той съперник и във втория матч? Естествено. Мисля, че 100%.